Pas de changement. Voilà, encore une fois, là, oui, là, d'accord. Voilà, Modric. Mandzukic laisse pour Strinic. Centre de Strinic derrière le but de Rui Patricio. Forcément, les Portugais, avec la rentrée. Par Perisic, une vue avec Mandzukic. Strinic pour un centre. Belle action avec à la conclusion l'arrivée de Brozovic. Renato Sanchez. Rafael Guerreiro, le retour. Modric, le tir de Luka Modric. Désorganisé sans vouloir rester dans le... Très disponible, oui. Le ballon touché, bien joué avec João Mario maintenant. Renato Sanchez, le tir. Dans le lien. Badel, faute d'Adrien Silva. Voilà, le but c'est faire ça, tac, et on... Excellent contrôle de Strinic. Nani défend, le centre est réussi, Rui Patricio. Rakitic pour ce coup franc bien tiré. La tête, oh là là, à côté, il y avait la tête de Vida. Et Rui Patricio était totalement battu. Et Carvalho comme au milieu défensif. Oh, mauvaise remise avec maintenant Adrien Silva qui redonne à Nani, peut-être une volée. La reprise et déviation. Non, mais l'intervention, c'est vrai, il lui met un... Ronaldo, le ballon est passé, balle de but pour Ronaldo, la tête de Vida est là. Coup franc de João Mario pour la Seleção vers... Encore une perte de balle, elle est signée Renato Sanchez, Corluka, Ronaldo, William Carvalho, est-ce qu'il va pouvoir trouver une dernière passe? La passe de Pep vers Ronaldo, Corluka. В Зенит Санкт-Петербург. Добра атака на гостите с удар от дистанция завършва нападението в страни от вратата. Никола Влашич опита да получи на левия фланг. И центриране към... Сега опит за подаване на Жоа Мотиньо в наказателното поле на ватрените. Феликс. Герейро към Феликс. Той се сгръб към вратата. Връща над играта. Президент на футболния съюз на страната. И това дава възможност на португалците да атакуват опасно. Ето го Мотиньо. Като от началото на двубоя. И сега добра атака на Морепа. Крамарич. Центриране на Крамарич към далечната града. Рубен Диаш няма засада. Шанс за Жоао Феликс. И Домагой Вида за... Решава да подава Жоао Феликс. Възможно за португалците. Разбъркване в наказателното поле. Играе сам Кансело. Прави финт. Влиза на скорост в наказателното поле. Кансело и шутира. Спасяване на Ливакович. С външен фаул се нанесе този удар. Жоао Кансело на Лигата на нациите. С тежко поражение с 0-6. Ниско подаване. Жоао Феликс с удар. Имаше рикошет и топката се отбива в градата. Рафа Герейро след това спасяване на Ливакович. Финтира. Центриране. Имаше рикошет. Удар с глава на Пепе и пак спасяване на вратаря на Хърватия. И пак Пепе не е истина. Просто топката не е във вратата. Кристиано Роналдо бе там. В наказателното поле. Удар с глава на Даниел над вратата. И от рефера. Центриране. Увисна Деян Ловрен и отново града. Какво се случва с отбраната на Хърватия? Този път Диого Жота с граната Домагой Вида. Шанс за Португалия. И веднага центриране. Отлична беше идеята да бъде потърсено подаване. Бруно Фернандеш. Меко центриране на Бруно Фернандеш. Първо атаката на хърватите. В наказателното поле се развиват действията. Намеса на Данило и ъглов удар. Португалия са само една загуба в последните си. Много активни и Кансело и Рафа Герейро. Кансело. Удар на Кансело и това е гол. Успя да закачи леко топката Доминик Ливакович, но този път нямаше какво да направи. Жоао Кансело открива резултата в 41-та минута. С този великолепен удар от дистанция. 1-0 за Португалия срещу Хърватия. Напълно заслужено и логично. Предвид показаното от двата отбора. Със сигурност и пак Жоао Феликс. Няма какво друго да направи, освен да изчисти, тъй като бе. Хърватите са напред. Удар.
Спорно беше подаване на Санкт Петербург. Сега Ловрен, тук трябва да има нарушение. Въпросът е дали е в или извън. Няма засада при подаването към Жота. Жота в наказателното поле. Жота, внимание, 2-0 за Португалия. 58 минута. Диого Жота до голяма степен предрешава изхода на двобоя. Диого Жота, който чака Бебе. Беше тот. Отново Едвай. Сега Бернардо Силва. Жоао Феликс. Удар на Жоао Феликс. 3-0. Сякаш в последния момент видя топката Доминик Ливакович. Това попречи на реакцията му. И за трети път топката се оказва в неговата мрежа. Очертава се разгром. Глътка вода за Фернандо Сантош. Той трябва да е много доволен от видяното. Тин едва я отстъпва. Жота връща назад. Още един позволят. Центриране към Перишич. Хубаво подаване сега. И шанс за португалците. В наказателното поле. Удар след това в страни от вратата. Ето това липсваше днес в играта на ватрените. Тези удари. Брозович шутира. Хубаво подаване. Сега шанс за хърватите. Те намаляват резултата. 3-1. Следните в матча. Центриране успоредно на гол линията. Центриране на Бруно Фернандеш. Удар с глава и това може би ще е гол. Да. 4-1 за португалците. След като беше оставен непокрит Андре Силва и Пепе Мо. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And